Предния път тук имах 200 снимки. На процепите можеш да стане. Айде, не ни дръзни, моля. Трябва да го накараме да ги изпрати. За снимките тук. Ще ще кажем, че това е било сутринта, е било светло, ама се ние сме снимали. Никой няма да повярва, че разясняваш. Никой няма да разбере. Не трябва да си качеш нито една снимка от телефона в такъв случай. А вие ходите ли много по фуни? Казва, че това е първия сезон. Първия сезон, да. А този сезон колко?